Здравейте и добре дошли в това видео. Аз съм Ани и днес ще си говорим за това дали трябва да простим на хората, които са ни наранили, за да можем да продължим напред и за да можем да излекуваме миналото си. Ще развенчая някои митове, свързани с прошката и изцелението, и ще ви кажа какво наистина работи и какво наистина ни е нужно, за да излекуваме травмите си и раните от нашето минало. По-специално в това видео ще обърна внимание на връзката с нашите родители и ще отговоря на въпроса дали трябва да им простим, ако те са ни наранили. Отношенията с родителите ни могат да бъдат толкова сложни понякога, защото имат толкова много различни смесени чувства, които изпитваме и се чудим какво да правим, кое е правилното, как трябва да се държим с тях. Много често чуваме, че трябва да простим, за да се излекуваме. Че ако държим в себе си гняв или омраза, това ни държи в миналото и ни пречи да продължим напред. Че това е лошо, че е незряло, че е нездравословно, но истината е малко по-различна. Прошката е духовен идеал, но не е необходима, за да излекуваш миналото си. Не е нужно да прощаваш на никого, за да бъдеш излекуван. Това, което всъщност лекува, е способността да почувстваш чувствата си. Да почувстваш всичко онова, което не ти е било позволено да почувстваш. Или не е било безопасно да почувстваш като дете. Всичко това, което си бил научен да потискаш. Болката, гнева, разочарованието, тъгата, самотата. Една от емоциите, която има най-лоша репутация, това е гневът. Ние сме научили, че гневът е лош и още от деца ни се казва как не трябва да бъдем гневни. Когато сме били разгневени за нещо, най-вероятно в повечето случаи сме получавали критика и осъждане и са ни казвали как това е много лошо и трябва да бъдем добри. Но всъщност гневът не е лош. Гневът е съвсем естествена емоция, която се надига в нас като естествена реакция, когато, например, границите ни са били нарушени, когато някой е нарушил нашето лично пространство, когато някой е проявил някакъв вид несправедливост към нас или към някой друг. Естествено е гневът да се надигне в този момент и неговата роля е да ни подтикне към действие, т.е. да направим нещо, да се защитим, да кажем не или да ударим някой, ако ни напада. Това, което ни държи в миналото, не е гневът, а това, че не сме си позволили да го почувстваме. Ако си позволим да почувстваме гнева, то той ще излезе от тялото ни. Но когато не го чувстваме и го потискаме и отгоре на него трупаме всякакви извинения, то тогава този потиснат гняв започва да излиза на малки дози от някъде, започва да излиза като раздразнение или пък започва да излиза на големи дози. Направо избухваме при привидно дребни ситуации, които не би трябвало да ни афектират чак толкова много. Проблемът наистина не е в гнева, а в това, че го потискаме. Много често, много от нас, когато започнем работа върху себе си, може би започнем да ходим на терапия или започнем да четем книги, които са свързани с вътрешна работа и започваме да научаваме много неща за миналото си, започваме да осъзнаваме, че нещата, които сме възприемали за нормални, всъщност изобщо не са били нормални и започваме да разбираме, че често срещано не означава нормално. Като деца ние възприемаме родителите си като такива, каквито са. Каквото и да правят те, просто го възприемаме като нормално. Например, дори да получаваме критика или родителите ни да отсъстват емоционално или физически, ние просто го възприемаме като нормално, като това е нещо, което се случва. И едва когато пораснем, започваме да си даваме сметка за някои неща, започваме да осъзнаваме, че нашите нездравословни модели на поведение, нашето ниско самочувствие, тревожност, депресия, липса на увереност, всички тези неща идват от нашето семейство, от нашите родители. Започваме да разбираме, че почти всички наши травми са в резултат от нашето най-ранно детство и родителите ни са основните герои в това. Понякога това е много по-очевидно, особено когато в семейството има насилие, има алкохолизъм или някакъв вид зависимост към други субстанции, има развод, има смърт, има болест.
тези неща са по-очевидни, можем да сме по-наясно, че те са ни травмирали. Но има и такива случаи, в които всичко изглежда нормално, всичко изглежда наред. Вярваш, че родителите ти са добри хора, те са се грижили за теб, осигурявали са ти подслон, храна, нови дрехи, купували си ти разни неща. И в тези случаи е малко по-трудно да разбереш, че нещо не е било наред. Но истината е, че освен тези физически нужди, ние имаме и други нужди. И много често тези физически нужди са били посрещнати. Но другите нужди не са били посрещнати. Например, нуждата от емоционална настройка, нуждата от любов и подкрепа и защита и нуждата ни от това да бъдем себе си. Може би родителите ти са били присъстващи физически, но емоционално отсъстващи. Може би те не са могли да ти дадат необходимата любов и подкрепа, от която ти си имал нужда. Или може би са били физически отсъстващи, тъй като се е налагало да работят твърде много, за да могат да ти осигурят това, от което имаш нужда. Когато нашите нужди не са били посрещнати в дълъг или продължителен период от време, то това също може да доведе до травма. Независимо в кой от двата отбора си. Дали дисфункционалността в твоето семейство е била по-очевидна или пък не е била толкова очевидна, обикновено прибягваме до две стратегии за справяне с това и двете стратегии са нездравословни. Първата стратегия, това е фалшивата прошка. Това е когато казваме простил съм, но в действителност не сме простили. Просто сме чули от някъде, че не трябва да таим злоба, не трябва да таим гняв, че това, което ни се е случило е в миналото и да си го ставим в миналото. Това в повечето случаи не е истинска прошка. Защото в повечето случаи тези хора не са си позволили да почувстват гнева, да почувстват скръбта, да почувстват всичките емоции, които са свързани с нездравословната среда, в която са израснали. И просто ги замитат под килима и си казват, то това си е в миналото, те са направили най-доброто, което са могли да направят, аз много добре ги разбирам и им прощавам. И това се насърчава в много духовни течения, как всъщност не трябва да държим гняв със себе си, не трябва да държим лоши мисли и трябва да простим на всички хора, които са ни наранили, за да можем да продължим напред, за да можем да се освободим от миналото си. Но това не е реалността на изцелението. Много по-важно от това да простиш е да си позволиш да почувстваш чувствата. Нормално е да изпитваш гняв. Дали това е бил гневът, който си изпитал като дете, когато родителят ти е проявил някакъв вид несправедливост към теб. Нормално е ти да си бил гневен, но може би тогава не е било позволено да почувстваш този гняв, защото не е било безопасно. Нормално е и да си бил тъжен, че нуждите ти не са били посрещнати и не си получил това, от което имаш нужда. Нормално е и сега, когато осъзнаеш всички тези неща, да ти стане тъжно, да се ядосаш или в теб да се надигне скръб. Това, че имаш чувства, не означава, че обвиняваш някого и не означава, че си в ролята на жертва. Това е абсолютно човешко. Чувствата са съвсем естествени и човешки. Много често ние избягваме тези чувства, защото те са свързани с много вина. Тоест, ако си позволя да съм гневна на моите родители, то това ме кара да се чувствам виновна, защото те са направили всичко за мен. Те са ми дали най-доброто, което са могли да ми дадат. Те са се лишавали от толкова много неща за мен. И аз сега им се гневя. И тук искам да кажа отново, че това, че ти имаш някакви чувства, не означава по никакъв начин, че обвиняваш родителите си, че са били лоши родители. И не означава по никакъв начин, че ти не си благодарен за всичко, което са направили за теб. Тези две неща могат да съществуват едновременно и едното не изключва другото. Друг вид оправдание, което чувам е, те не са искали да ме наранят. Дори това да е така, това не означава, че ти не си бил наранен. Например, някой може да те блъсне на улицата без да иска и ти да паднеш и да си удариш много лошо крака.
Въпреки че човека го е направил без да иска, защото е бил разсеян, или може би ти си бил малко виновен, защото и ти си бил разсеян, това не означава, че този удар не те е наранил. Така че независимо от това кой какви намерения има, ние можем да бъдем наранени. И това не означава, че ние им сочим пръста към тях и казваме, вие сте лоши. Не, това означава да валидираме чувствата на нашето вътрешно дете. Моят любим начин за освобождаване на тези чувства и нещо, което препоръчвам на всичките ми клиенти, е написването на писмо. Това е писмо, което не изпращаш на никого. Целта тук е да излееш всичко на хартия, всичките си чувства, всичко, което наистина ти идва отвътре да кажеш. И това са най-гадните думи, които никога не би казал на родителите си на живо. Като разбира се, това писмо може да бъде написано не само до родителите ти, може да бъде написано до всеки един човек, към който ти таиш някакъв гняв. И така, какво да направиш? Взимаш лист хартия, взимаш един химикал и започваш да пишеш всичко, което ти идва отвътре. Не филтрираш нищо, не поправяш грешки, просто пишеш каквото ти идва отвътре. Без цензура, без да се притесняваш, че ще обидиш някой. Това няма нищо общо с тях. Това е за теб. След като приключиш, трябва да унищожиш това писмо, така че никой да не го вижда. Може да го изгориш, може да го скъсаш на малки парчета и да го изхвърлиш. Окей, разгледахме отбора на фалшивата прошка и на тези хора, за които всичко е наред, които не искат да се сърдят, не искат да таят гняв към никой. И сега идва другият отбор. Това е отборът на тези, които са заседнали в тази роля, на обвинителите, на тези, които сочат пръста и обвиняват родителите си. И двата отбора държат в себе си гняв, само че в горния отбор той е много дълбоко заровен и на тези хора им е по-трудно да достигнат до този гняв, докато този отбор, вторият отбор на обвинителите, те имат много по-лесен достъп до гнева. Те са винаги гневни, те са винаги разтраснени, те винаги сочат пръста, винаги обвиняват, винаги на тях някой им е виновен. Вторият отбор често живее в ролята на жертва, обвинява родителите си, мрази ги, отдалечава се от тях. И тук искам да отворя една скоба и да кажа, че понякога това може и да е правилното решение, защото някои родители наистина са ужасни и са злобни и няма оправия с тях. Все пак родителите ни са най-обикновени хора и те си имат своите собствени травми, и те си имат своите собствени нездравословни модели на поведение, които много често могат да прожектират върху нас. И понякога наистина най-доброто решение е да се отдалечим от тях. Но дори случаят да е такъв, това не означава, че ти трябва да продължаваш да ги обвиняваш за всичко, което ти се е случило. Да, те са те белязали, това не го отричам, но не е като да са го направили нарочно. Обвиняването ни държи в ролята на жертва. Зад непрекъснатото обвиняване също стоят неизразени чувства. Ние сме привидно гневни, привидно разсърдени, но всъщност не си позволяваме да почувстваме дълбочината на тези чувства. И те стоят някакси на повърхността. И вместо да почувстваме чувствата и да ги освободим, то ние сме заети в това да обвиняваме и да сочим пръста, което се чувства приятно, защото е един вид облегчение, един вид вентилация. Изкарваме някаква енергия от нас, но това е само временно. И продължаваме да се въртим в този кръг и да рециклираме чувствата си, вместо да ги освободим. Тук не оправдавам това, което ти се е случило и по никакъв начин не оправдавам поведението на твоите родители или на другите хора, които са те наранили. Разбирам, че това може да бъде много болезнено и разбирам, че изобщо не е честно. Не е честно да не си получил това, което имаш нужда. Не е честно да не си получил любовта и подкрепата на родителите си. Не е честно това, което ти се е случило, каквото и да е било то. Не е твоя вината, но отговорността е твоя. Колкото и да стоиш в ролята на жертва и колкото и да обвиняваш другите, това няма да промени нищо. Това е твоят живот и ти носиш отговорността за него.
Ако все още обвиняваш твоите родители и изпитваш неприязън към тях, то е много вероятно ти да си заседнал в ролята на гневното дете. Трябва да пораснеш и да осъзнаеш, че родителите ти, каквито и да са били, са направили най-доброто, на което са били способни. Те са ти дали само това, което са могли да ти дадат. Няма как някой да ти даде това, което няма в себе си. Имай предвид, че те също са хора със свои собствени травми и най-вероятно техните родители са се държали много по-зле с тях, отколкото твоите родители са се държали с теб. Това осъзнаване може да се случи само когато ние излезем от ролята на жертва, само когато ние си позволим да чувстваме чувствата, които не сме почувствали като дете, когато спрем да замитаме всичко под килима и извадим всичко на масата и се вгледаме в него. Това не е тази фалшива прошка, която коментирах още в началото. Това е истинско осъзнаване, което идва, когато излезем от ролята на децата и влезем в ролята на възрастния. Трябва да знаем, че ние сме доста привилегировани. Ние имаме достъп до страшно много информация. В днешно време терапията е супер достъпна и не се гледа на нея с толкова лошо око. Има хиляди книги за личностно развитие, за изцеление. Всичко това е широко достъпно. Има клипове в интернет. Може да получиш достъп до всякаква информация. Какъвто и проблем да имаш, просто трябва да го напишеш в Google или в ChatGPT и да получиш решението. Но това не е била реалността преди години. Само преди 10 години тази информация не беше толкова широко достъпна. А какво остава за 20, 30, 40 години? Това, което искам да кажа е, че ние имаме привилегията да имаме информация, която да ни помогне да се излекуваме от миналото си и да спрем да предаваме травмите напред към нашите деца. Но нашите родители не са имали такава информация или тя е била много по-трудно достъпна. Повечето от тях са били заети с това да оцеляват. И това е била основната им грижа. Как да сложа храна на масата, как да осигуря храна на масата. А сега ние имаме тази привилегия да се вгледаме навътре в себе си, да разучим всичките си нездравословни модели и да ги излекуваме. И смятам, че това е част от колективното осъзнаване и нещо, до което нашите родители са нямали достъп. Това е пътят, който е трябвало да изминат различните поколения, за да стигнем до тук днес, където сме ние и където ние имаме възможност да обработим всички тези неща. Преди години е имало и много токсични съвети, свързани с това как трябва да гледаме децата си. Например, един такъв съвет е да оставяш детето да плаче, да не го утешаваш, за да не го разлигаваш. И много от нашите родители са слушали този съвет, защото те са вярвали, че това е най-доброто, което са могли да направят. Това не означава, че това не ни се е отразило. Напротив, много ни се е отразило. Със сигурност. Но такива са били времената. Не можем да продължаваме и да сочим с пръст и да се възмущаваме. Трябва да се вгледаме в себе си, да поемем отговорността и да излекуваме миналото си. Прошката не е необходима, за да излекуваме миналото си. Не дължиш прошка на никого. Но аз вярвам, че в повечето случаи тя идва естествено. Вярвам, че наистина, когато си позволим да излеем всички тези чувства, които са в нас, освобождаваме пространство и можем да проявим съчувствие към себе си. И когато проявим съчувствие към себе си, проявяваме съчувствие и към другите хора, дори и към тези, които са ни наранили. Защото много, много редки са случаите, когато някой е направил нещо по собствено желание. В повечето случаи хората ни нараняват несъзнателно. И другото нещо, което трябва да направим, е да започнем сами да посрещаме своите нужди. Да спрем да чакаме на родителите си да ни дадат това, на което те не са способни. Това, което те нямат вътре в себе си. И влезем в ролята на
собствения си родител и започваме да се грижим за себе си, даваме си любовта, даваме си подкрепата, позволяваме си да бъдем себе си, даваме си всичко това, което те не са могли да ни дадат или което продължаваме несъзнателно да чакаме от тях. Тези две стъпки са ключови в това да се излекуваме от миналото си и да освободим част от травмата и товара, които носим и които ни държат заседнали там, заседнали в ролята на жертва. Надявам се това видео да ти е било интересно. Сподели ми в коментар какво мислиш и се абонирай за канала ми, за да не изпускаш и следващите видеа.